Здравейте, уважаеми зрители на канал 1, с вас е Петър Василев. Ще играем срещу отбора на Гърция, квалификации за класиране на Европейско първенство. Препълнен е стадион Васил Левски, драги приятели, виждате. 40 000 зрители посрещат тази среща. На второ място сме без загуба, както и гърците. Солидно представяне от нашите, затова и публиката е тук, драги приятели. Няма как да не бъдете доволни. Този ден е празник за целия български народ. Пичаги, пускам ви мача преди да тръгна на работа. Първото, което е, пак ме нема, знаете, правиме ремонт. И второто, което е, много хубава тази песен на Чоко. Е, сега точно си я слушах на слушалчиците. Ама много е добра. Тя е на световно ниво тази песен, хора. Направо е върха. Евала на пича. А ние си започваме с кариерата и с лигащините. Аз съм Петър Василев. Както казах вече, начало. Първи съдийски сигнал. България срещу Гърция. Бърже, бърже, че гръците къртат вратата. Божидар Краев! Пространство за Божидар Краев! Покрай страничната гредара, гръцкия вратар. Не знам защо не ни показаха стартовите състави на двата отбора. Ето, вижте го, нашия. Пламен Илиев, Божиков, Кавдански, Чурбаджийски, Манолев, Чочев, Славчев, Десподов, Делев, Краев и на върха на атаката Ивелин Попов. Гърците идват тук без загуба. Защо това да не има и първата? Според мен е време да загубят. Симеон Славчев с топката. Защо не виждаме по-рано там това включване на нашия състезател? Спасяване на гръцкия вратар. И там грешка. Там грешка на нашият играч. Опасност, гърците атакуват. Какво центриране и разбъркване там? Защо по дяволите там? Нашия играч дръпна напред и остави непокрит този състезател от гръцкия отбор. Не мога да разбера защо това се случи. Нека видим още веднъж грешникът в бяло. Кой беше там? Ето го това центриране. Ето там беше дръпнат. Защо по дяволите се случи така? Защо по дяволите Митро го обележи? А, вероятно, Чурбаджийски. Поредна нелепа негова грешка, както прави често и в клубния си отбор ЦСКА. Манолев с топката. Ивайло Чочев. Той към Божиков. Симеон Славчев с топката. Каква грешка на Мони Славчев и сега възможност за гърците отново. Гърците не са тук на почивка. Да, ние често ходим на почивка там, но гърците не идват тук на почивка. Те си почиват целогодишно като чили. Малко по-мързелив народ са, дори от нашия. И обаче на футболния терен се вижда, че в крайна сметка не са толкова мързеливи. А ние не спираме с грешките, драги зрители. Надявам се да не губим, но с тази игра е абсолютно резонно и възможно да загубим сега! Какво спасяване на бившия вратар на Левски, Пламен Илиев. Страхотен е той. Виждате още веднъж, мисля, че отново това беше Митрогу. Браво на Пламен Илиев, че сложи тялото си на пътя на топката. А гърците не спират със своите масирани атаки. Атака отново на гърците. Не спира да ни тормозят. Но сега имаме възможност за контратака. Хайде, момчета, организирайте се най-накрая. Какъв финт на Божидар Краев. Поокупите се и той към Ивелин Попов. Ивелин Попов не достига до топката, за жалост. И на 0 през първата част за отбора на Гърция. По-организирани бяха, по-солидни в защита.
Въпреки че имахме контрол на топката в определени ситуации, не съм доволен. Ето, виждате статистиката, ще направим няколко промени. Спас Делев ще играе на върха на атаката. Начало на второто полувреме между България и Гърция. Тъч за нашите. Това е Симеон Славчев. Спас Делев, Божидар Краев. Няма ли да достигне топката до Спас Делев? Не, силна е защитата на гърците, приятели. Гърците не позволяват. Божидар Краев. Ивенин Попов. Хайде по-бързо, Ивенин Попов. Организирай си и подавай. Спас Делев, Божидар Краев. Ивенин Попов. Хайде, Ивенин Попов. Сприяй и отбележи защо по дяволите е толкова тежко. Тежко първо докосване на Ивенин Попов. Няма как да успеем. По този начин на гърците атакуват отново. За тях матча върви изключително добре. Тук може да има подаване. Затяга се обръча пред нашата врата. Защо там вече сама разбяга, не мога да разбера. Но това не е наша работа, защото Спас Делев е с топката. Тежки докосвания на Спас Делев. Айде, извеждай ме, момче, извеждай. Божидар Краев, Божидар Краев. Защо тук има засада? Може би много тънка беше тя. Или съдята подпря гърците. Искам да видя повторение, драги зрители. Няма ли да има повторение на въпросната ситуация? Съдята я подмина. Не даваха повторение. И от телевизията. Канал 1, може би. Имат нещо забъркано с гърците. Спас Делев. Спас Делев с удар. Блокиран беше неговия удар. Ъгъл удар сега. 76-та минута вече. Кирил Десподов е това. Удар на Кирил Десподов. Не точен бе той. Ето, виждате още веднъж. 77-ма минута, България се отправя към първата си загуба. Божидар Краев, Спас Делев. Защо Спас Делев връща толкова много топката? Защо правим такива невероятни грешки? Няма ли вече, приятели, да дойде и нашата възможност? Ивайло Чочев, последни наистина минути. Симеон Славчев е това! Удар на Симеон Славчев! И край на срещата, приятели! Губим като домакин на Гърция. Стадион Васил Левски е умълчан. Какво ли се очаквали нашите фенове? Имахме възможности, но гърците играха по-хитро, по-умно и взеха своето. В следващия епизод, драги зрители, имаме мач срещу отбора на Англия. Виждате, те от три мача имат само две точки и дано ние да успеем да ги победим. Съжалявам, че загубихме от гърците, но това е футбола. До нови срещи, драги зрители!